Докато в България продължаваме да се караме дали сме обичайното русофили или русофоби, светът около нас се променя много по-бързо. Глобалният енергиен пазар се пренарежда, а ние често изоставяме в разбирането на това какво всъщност се случва. За пореден път за жалост в нашата история. Напрежението около Иран вече влияе директно на цените на петрола. Причината е проста. Близо до Иран се намира Ормузският проток, през който минават около, знаете ли колко? Около 20% от световните доставки на петрола. Всяка ескалация там веднага вдига цените на световния пазар, а това означава по-скъпи горива, транспорт и храни. Къде? В Европа. В същото време държави като Унгария реагират обаче прагматично. Премиерът Виктор Орбан вече свика съвет за енергийна сигурност, защото страната му зависи от руския петрол по тръбопровода Дружба. Технология е проста и за жалост ние я прилагаме в България, трябва да го направим, а именно енергийната сигурност и цените за гражданите са въпрос на какво национален интерес. България е в различна ситуация. Нашият петрол идва основно по море, до рефинерията в Бургас, която може да преработва суров петрол от различни региони, като Каспийския регион и Близкия изток, но най-добре разбира се от Русия. До това България обаче трябва да мисли стратегически. В тази ситуация е разумно да разширяваме източниците на петрол, а не да ги силваме, защото сме русофили или русофоби. Прекъсването на доставките на по-евтин руски петрол означава по-скъпа суровина, а това неминуемо води до по-скъпи горева и по-високи цени на стоки и услуги в страната, защото сме били едните или другите. Ако България използва всички възможни пазари, включително руския, това може да помогне за по-ниски цени на горевата и да ограничи инфлацията, която усещат всички български семейства към този момент, а това означава още повече. Това не е въпрос, скъпи приятели, на русофобия или русофилия, това е въпрос на българофилия. Политика, която поставя на първо място националния интерес, икономическата стабилност и благосъстоянието на българските граждани. Стига сме изоставали, стига сме гледали другия интерес. Време да гледаме български. Време е да се погрижим за нашите граждани. Затова ние трябва да се погрижим за най-добрите цени на петрола.